По отношение на лицето, ние сме водили кореспонденция по линия на Интерпол от началото на февруари месец. Последният ни обмен на информация беше в понеделник. Има много факти и обстоятелства, които са обезпокоителни. Повода за издаване на заповедта за принудително отвеждане до граница постъпили данни в дирекция миграция, че лицето Абдулах Боюк пребивава в страната с невалиден паспорт и постъпило писмо от администрацията на президента, че на него му отказан статут на убежище. Заповедта е издадена на 9 август. В нея е предвидено непосредствено изпълнение, с оглед опасността лицето да се укрие. Преценено е, че може да бъде съществува такава вероятност и е допуснато непосредствено изпълнение на заповедта, съгласно Закона за чужденците и Административно-процесуалния кодекс. По повод това, че е преследван заради някакви свои убеждения, спокойно може да отиде в Държавна агенция за бежанците, да подаде там молба. Значи имаме писмен документ, че той не се намира в процедура, не се е регистрирал от Държавна агенция за бежанците. Преди да издам тази заповед, съм извършил съответните проверки, което е мое задължение по Закона за чужденците в Република България.